се извиня предварително, защото може би около 15 минути се подготвях да започна. И точно преди да натисна старт, съседа горе почна да плъска. Всички почнаха да ползват асансьора, така че може да извините моите съседи, които явно някак си знаят кога ще снимам. И така. Сега да кажа няколко думи какво точно ще ви показвам. Това са неща, които не са купени от, как беше, моят магазин. Просто ми дадаха от магазина, който купих, ми дадаха турбичка моят магазин, но няма нищо общо с моят магазин. Понеже си правя едни процедури последните месеци, не е пластични операции, спокойно. Аз съм така иначе достатъчно красив, за нуждая от такива неща. Но поради тези процедури ходих в София до едно място. Намеря се близо до 5 кюжета да си купя крем. И обърках улицата. Макар че бях ходил вече 3 пъти май до там, но обърках улицата. Но поради това, че обърках улицата, открих магазин азиатски. Пишеше буквално азиатски магазин. Ако нещата ви харесат и имате голям интерес, ще сложа в коментари, ако някой пита къде точно се намира магазина. Просто в момента не съм сигурен дали някой се интересува, но азиатски магазин. Главно тайландски неща за ядене и са от сорта на снаксове, нудали, такъв тип, не нещо, кой знае какво. Най-вероятно, че ще видите в него, особено ако живеете в София, най-вероятно вече сте познати с повечето неща, но готино магазинче с много приятни продавачки тайландки. Ако сте фенове както мен на по-мургави стръпнати очи, както казвам аз, също ще имате добро обслужване и да ги похваля, говориха български. Не толкова добър български, но говориха български, което е правя на хора, които са отишли в друга държава и се опитват да развият честен бизнес и да научат езика. Браво! И така, какво си купих? Тази турба ще я сваля на земята, защото поради очевидни причини. Така. Първото нещо, което си купих е това. Понеже напоследък, последните 2-3 години пия редовно чай сутрин, когато отида на работа, и преоткрих, че съм голям фен на чинджефилов чай. Просто това ми е любимия. Имам и други, които ми харесват, но чинджефила в момента е the best, просто the best. Много обичам нещо както хората, които обичат люто, макар че не мога да кажа, че чинджефила е лют, но май се води люто, но е много различно люто от другото, което ни харесва. Чинджефил харесвам. И така, сега даже ще го отворим, защото ми е интересно да видя какво има вътре. Но ето още един път, ако искате да видите нещо повече. Съставките пише съставки чинджефил 100%. Мали. Обикновено чайовете с чинджефил не са на 100% чинджефил, но този пак и в този магазин почти всичко беше люто. Пак аз въобще нямам люто. И предполагам, че той ще е доста по-лют от нормалния чинджефил чай. Ама ще видим. Явно тайландците ядат бая люто.
без добавена захар, натурален, без кофеин. Аз не съм фен на кофеин, щях да кажа кокаин. Ето как изглежда. И на кокаина не съм фен. Дали ще фокусира? Фокусирай. Светлината не е много добра. Мисля, че... ще трябва да изкарам. Сега фокусираме. Ще трябва да изкараме другите две лампи с следващото клипче, защото тази, макар че сега се смесва с външната, но това е следващото, което си купих, което е, мисля, че не е тайландско, ами по-скоро е китайско. Търся дали пише на български, някъде надали ще пише на български. Пише на английски обаче. Какво е това? Тара-пара-пара. Какво? Contains most absorber is not intended from concept avoid direct sunlight open it consume. Добре. Ориз. Палмово масло съдържа. Мамичката му. Има и захар. Като цяло това е много нездравословно нещо. Защото има палмово масло и няколко ета, които не съм сигурен дали са окей или не, но палмовото масло е пълен шит. И напоследък в България навсякъде пускат палмово масло, навсякъде където преди ползваха олио. Сега ползват палмово масло. Палмовото масло е супер шит. Това е мазнината, която тялото най-бавно се отървава от нея, така да го кажем, и абсорбира. Така че по-хубаво яще свинска маса, отколкото палмово масло, но това ще е моето малко прегрешение. Това са оризови бисквитки или кукита, не знам как да ги нарека, понеже не ми е много добър азиатския, който език да е това. Но да, общо взето, мисля, че едно време, мисля, че съм пробвал такива. Имах приятели, които ходиха в Китай наскоро и те донесаха китайски, изглеждаха по същия начин. Оризови, забравих как ги наричаха, но готини са. Ето как изглеждат. Поне не са пестили, найлона е доста дебел. Мириш на абсолютно нищо. Явно наистина е от ориза. Да, мириш на нищо. Стана цигани тук. Имат вкус на нищо. Леко солени, леко сладки. Като цяло, ако искате да тъвчете нещо, но да не трупате много калории до гледате гледате филм, може би е това. В момента нямам грам апетит, но следващия артикул.
това не съм ял. Това е... Да, това са... Не е нутеле, но е от сладък картоф. И още някакъв сладък картоф, само че лилово сладък картоф. И вода. Като цяло спагети. Сладки картофи фите. Всъщност има на български състав лилово нишестия от сладки картофи. 20% вода и сол. Фокусира. Общо взето спагетки. Не съм ял такива до сега. За напред мога да си похапнем пак. Заедно такива. Не съм правил давна мукбенг. Правил съм. Толкова рядко качвам, че забравих какво съм качвал последно. За парфюмите качих последно. Следващото клипче ще е на тема обувки. Как да си въведем във вид обувките? Това също не го бях виждал. Това вече е тайландско със сигурност. Казва се Лочанг Сингапур Сиам. Сингапур. Тъй. Мадам Пум бранд. Дали е тайландско? Английски микс фуд. Това е микс десерт. Лот Чонг. Така. Директно се консумира. Съставки тапиока. От кокос. Някакъв прах сладък. Пандан джус. То като цяло няма нищо. Казаха ми, продавачката ми каза, че е с гореща вода. Изсипва се гореща вода. Прилича малко на някаква супа от водорасли, но каза, че е десерт. Това реално е десерт. Много интересно. Не бях виждал. Сега го отворя. Не съм сигурен, че е готино да го отварям, защото може би вътре директно това е. Няма да го ям днес. Няма и откъде да погледна. Да, вътре има някакви неща, които не са опаковани, но има и някакъв допълнителен пакет, така че за сега няма да го хапвам. Така. Това са лотос рутлетин прайн. Преведено, явим как са го превели. Няма превод. Басмат. Английски има на немски. Така. Вода. Съставки вода. Корени на лотос, буквално. И сол. Това е трушия от корени на растението лотос. Никога не бях виждал такова нещо и затова реших да го купя. Малко осветява камерата, ама малко приближа тъй. Ще фаниш ли? О, фана. И това изглежда тайландско. С гаранция до 2027 май месец. Вижте ги от тази страна как са на дупчици.
цигани я направих. Мириш много странно. Въобще не мириш на нещо, което бих изял. Пичо е това нещо, не знам дали бих го изял. Това е като косми, ама са някакви фибри, не са косми, но много приличат на косми. Интересното е, че е почти безвкусно, но много е гнусно. Вече усещам как това няма да го изям. Поради това, че има толкова много фибри, се е да стана като надъвка в устата. И останаха само фибрите. Буквално никакъв вкус. Нищо. Просто това ще го занеса в офиса да черпя колегите и да ги дразнем. Поне вече знам. Корени от лотос. Ще прочита в интернет, надявам се да са супер мега ултра полезни, защото не знам кой иначе би го ял и нещо. Тук стана няма кърпичка. Не се измия после. Не състърчах да си взема и рамен. Това няма нужда от обяснение, като цяло спагети с вкус мисо, понеже знаете, че нямам месо и животински продукти, макар че последните 2 години от време на време ям млечни продукти тук и там. Не си купувам, единствено ако ме черпят, но бая черпят и устискам колкото мога, но по някой път поради една или друга причина хапвам малко млечни. Но не е като да, седа. Взел съм си с мисо. Това са инстантни спагети. Няма какво повече да обяснявам. Гореща вода, бум-бам. Вътре има пакетче с овкусяване. Просто реших да ги така иначе купувам. Нездравословни работи, деца. Викам, взема едно откос. Така, този артикул има още един. Това е нещо, което не бях пробвал, поне така си мисля. Бая големичко е, надявам се да ми хареса. Защото ако не ми хареса това е бая, това колко грама е? Това е 950 грама, купил съм си 1 килограм от нещо, което никога не съм ял. И стискайте палците да ми хареса. Реално какво е? Нямам никаква идея. По принцип пише, че фокус. Ами добре се тая тонжанг. Не знам как се произнася. Реално това е паста от соя. Корейска соева паста. От соеви зърна. Съставки: вода, соя, сол, брашно, алкохол и кожи стартер. Каквото и значи това. Няма ли на български? Няма на български. Има на български. Не, няма на български. Ами това е соева паста. Сега ще я отворим. Добре запечатано, добре запечатано. Сега да отворим. Не съм ял много корейска храна, но съм чувал много за нея. Как да го отворя? Тама си изрязах ногтите.
соев сос като паста. Мириш на соев сос. Има има тук пакетче. Да, то вие всъщност виждате, има пакетче за влагата и от той има още една хартия и изглежда. Чайте, че не искам да съм като всички тапаци, те си показват нещо на камерата и го изсипват. Неща съм поредния такъв. Ето това е. Прилича малко на маслинова паста. Мириш на соев сос. Има вкусна. Той ми рестартира рецепторите. Супер солено. Направо се и като соев сос. Само че паста. Отстрани плува черен соев сос и посред е паста. Бая време ще сайдето й, но ми хареса. Хареса ми. Sehr gut. Извинявам се, още този. И още един артикул. Това също не съм го пробвал. Паста от фъстък. Може би съм пробвал такова, защото ние тук го наричаме тахан от фъстъци. Паста от фъстък. Реално. Интересното е, че се води, само добавяш вода. Много интересно. Състава обаче е паста от фъстък 80% и паста от сусам 20%. Аз той нещо не знам дали ще мога го изям, то ще е бая масно, как да го изям на един път, то това ще е, не знам, много странно. Пакетирано е като в някакво инстантно такова блюдо. Hot-pot тип. Как се приготвя това? Къде пише как се приготвя? Това е, ето така пише. Има 4 варианта. Общо взето го препоръчват да го ядеш с нудълс. Де факто като ползва с сос за нудълс, спагети. Има и тук с месо, барбекю, с ребърца. Общо взето пише 4-тия вариант. Деца вика на код ви хареса. Не знам. Интересно. Неща го отварям сега, защото ще стане леж. И последният артикул. Мисо супа. Това си е просто инстантна супичка, защото идва есен, след това идва зима. Аз много обичам да се приготвям топли напитки след работния ден, да се отпусне човек. Насякъде мириш на корен лотосов корен. Това е хирари мисо инстантна супа. Соева паста, вода, алкохол, захар и водорасли 2%. Реших да я пробвам. Мисо супа. И газовата бележка. Фирма Siam Tasty. Цялото това удоволствие, освен това, което не бих го нарекал удоволствие, някой сега да не се опити, ако ги харесва, но на мен не ми харесаха. Мисля си 72 лева, 75 стотинки, 73 лева, кажи речи. Предполагам, че ако ми хареса тази соевата паста, корейската,
Може би ще се върна за още, най-вероятно до година. И какво още? Чинчовиловия чай, наистина, може би, ако ми хареса, се върна да се взема още. И от... Ето тези, ако ми хареса, мога да се върна за още. И това нямам идея, също е възможно, ако ми хареса, да се върна за още до магазина, защото няма откъде да си купя такова нещо. Общо взето е това. Надявам се да ви е било интересно. Ако някой наистина се интересува къде е магазина и иска да тества някои от тези неща, да пише в коментарите. Аз ще му отговоря на коментар. Или просто ще напиша в информация къде се намира магазина. Направо, за да ви спестя писане на коментари. Надявам се да ви е харесало и до следващия път, където ще ви покажа, по-скоро аз ще ви покажа как се опитвам да се въведа в ред